Ja i kaže zdrasti na ovom molitvu. Zdrasti ovom momke, kapom sopi ti ti pračička. Zdrasti. Mani. Kati. Moliš kad se bio kod se gleda. Kati ti. Ne kati ti. Ne. Ne mogu zla. Glava razbojnja. Kati ti. Glava razbojnja. Znaš ti sam kada se gleda. Ето го, бати. Ето, бати. Бати. Мама ли? Мама ли? Ти бати. Бати. Ето, ме бати. Ти да даде Лело. Ти да даде. Ето, Лело. Ето, Лело. Буба, да. Лело. Буба, Буба. Лело. Буба. Буба, къде? Бубка, къде е Бубка? Ето е Бубката. Ама Бубка. Я кажи каква ти е Буба. Веско, кажи каква ти е Буба. Овчетка. Буба на овчетка. Кажи каква ти е Буба, бе. Овчетка. Буба, Буба. Овчетка. Овчетка, бе. Айде, да ги снимам сега за календар. Тя са кара и тя. Чакай да ги облича, няма да ги снимаш. Тя Буба е добре. Но всичко сте добре, така. Детска работа. Това е правен театър. Айде, опа! Опа, опа, опа! Айде, съставя тъска. Айде, душко урок! Така закъсняват да ги подкарваш. Ай, какво му мъжите ти така? Веселина на тези са води насам. Ти си мога се научите и ще беше. Я съм борец и борец. Я съм бит. Бит се като сватба. Бой на сватбарски бой. Бой на бегама. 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 Давай. Викай зуба на курорту.